Във Франция крадат бижута, в България крадат ябълки и гласове. Сред най-обсъжданите неща миналата седмица бяха председателя на Народното събрание отиде Планцук в парламента. Но като говорим за спортуващи хора в отлична форма, поръчахте си да обсъдим шоуто на Victoria's Secret. Разсъждението ми тази седмица е на тема как интернет романтизира кражбата в Лувъра и как всъщност вече научаваме новините чрез мемета и ги коментираме чрез мемета. Така, искате ли да не започваме с нашите проблеми? Искате ли да си говорим за проблемите на друга държава и просто да се правим, че ние нямаме абсолютно никакви проблеми? Ние сме най-великите. Сега, всички са чули, всички знаем, че миналата неделя сутрин 4 души решават да направят това, което общо взето всички туристи искат да направят, но не смеят, а именно да излязат от Лувъра с нещо ценно. За всеки случай, все пак ако има някой, който е живял в пещера или под камък, 4 души извършиха един от най-смелите обири в историята на емблематичния френски музей. За 7 минути. Аз за 7 минути не можах да избера какво да облека за снимането на този епизод на шоуто. Да, и между другото говорим за този същия Лувър, където Бейонсе и Jay-Z си снимаха Ape Shit, видеото, епично видео, където обикновено най-опасното нещо е селфи стикът на туристите. Пази Боже да се опиташ да си направиш селфи в Лувъра, веднага пристига супер разярена охрана. Много е страшно. Групата престъпници пристига с асансьор за мебели, мисля, че се казва подемник, изкачва се по фасадата, разбива прозорец на галерия Аполон, където са изложени френските кралски бижута, колекция, включваща и бижута от епохата на Наполеон. Вижте с какво якенце съм леко така от тази ера, специално в чест на този обир. Чупи няколко витрини и за 7 минути си тръгва с 8 експоната. За 7 минути аз не мога да изляза от вкъщи. Къде са ми ключовете? Къде ми е единият телефон? Камерата, дистанционното, да кажа чао на едното куче, да кажа чао на другото куче. Няма начин. И хора, това се случва не в 4 сутринта, не в полунощ, случва се в 9:30 сутринта. Значи, кръците са били толкова чил. Вие замислили сте се как е преминал разговорът, когато се оговарят? Нещо от сорта на Алю, Пиер, какво се разбирахме за утре да те взема в 2 сутринта? Не, човек, утре сутринта трябва да оставя децата на училище, че жената нещо я няма. На Жан-Люк Пиер му трябва да му взимат кръв за изследвания, нещо там в 8 часа, че го е закъсал с хемоглобина. Дай, ще пием едно кафе към 8:30 и после ще ходим да обираме Лувъра. Супер чил. Това, което аз забелязвам, е, че хората са в лека еуфория. Кой е поръчителят? Някакъв луд, мистериозен милиардер, колекционер? Дали пък не е Венсан Касел в ролята на Франсуа Тюло от бандата на Ocean 2? Между другото, филмовият нърд в мен се обажда. Искам само да ви кажа, че в тази култова сцена Венсан не е имал дубльор. Той е експерт в едно бойно изкуство, танцоподобно бойно изкуство, капоера, мисля, че се казва. И просто са добавили лазерите на постпродукцията. Велика сцена. Но това е малко банално. Може да е пинко-розовата пантера или онези пингвините от Мадагаскар. Има такава известна романтисайзинг на цялата история. Къде ще ги носиш? За какво са му? Защото са, честно казвам, доста разпознаваеми. Поради същата причина не можеш и да ги дадеш в Сотбейс или Кристис, които са две от най-известните и престижни аукционни къщи в света и се занимават с продажба на произведения на изкуството, антики, бижута, колекционерски предмети и други ценни вещи чрез търгове. Това, което може да се случи, е да ги разглобят, да намерят бижутер, който няма да задава много въпроси. Дори в това има, просто това е такъв класически обир. Ти представяш ли си как пристигат при един бижутер и му казват колко пари искаш, за да не си отваряш устата. Цялото нещо е супер филмово. Разбирам защо интернет реагира така. И това, което могат да направят, е да ги продадат в столицата на скъпоценните, една от столиците на скъпоценните камъни, ако не знаете, Тел Авив и Антверп. Антверпен май на български. И така никога няма да видим тези бижута повече. И цялото нещо наистина е трагедия от историческа гледна точка. Между другото, бижутата не са застраховани, защото как застраховаш нещо, което е безценно. С цялото ми уважение го казвам, безценни обаче са и реакциите в интернет. Наистина с цялото ми уважение към френския народ и културата и тяхната загуба. Въпреки, че все пак не трябва да забравяме, че бижутата са взети от колонизирани държави, както някой би
го нарекал, може това да е своеобразна кражба, но това са детайли. Не си говорим за такива неща. Цялото нещо се романтизира супер много в социалните мрежи. Разбира се, има шокирани хора, но както всяко от 2800-900 милиарда ужасни неща, които се случват на човечеството в момента. И на това интернет реагира с култови мемета, постчета, шегички. Между другото, на мен ми хрумна да направя видео с аутфит, с който бих отишла да ограбя Лувъра, но нещо последните дни не се чувствах много добре и не успях да реагирам на време. После си отворих TikTok и видях, че вече има 800 милиона такъв тип видеа. От ето този пост шегичка, че крадците са имали време сутринта да правят любов с жена си, да изпратят децата на училище, да хапнат един круасан с кафе и чак тогава са отишли да ограбват Лувъра. Разбрах, че действието се е случило в 9:30 сутринта. А от ето тези постове тип някой може да открадне бижуто от Лувъра за 7 минути, но този, с когото се занимаваш, не може да ти отговори на съобщението. Разбрах времетраенето на грабежа. Тоест, получих цялата тази информация за случката не чрез новините, а чрез мимове, мемета, шегички, постове и така нататък. И мисля, че това също е доста любопитен елемент в цялото нещо. Между другото, шегите си вървяха и в България. В Трец имаше доста добри попадения. Да, ограбих Лувъра за 7 минути. Представи си колко неща можеш да постигнеш за 7 минути. Мотивационното, спри да отлагаш, спри прокрастинейшъна, лок-ин. Също така си дава сметка, че ако някой ограбва Лувъра за 7 минути в 9:30 сутринта, значи и Гош от Павликенис, когато си пишеш от 3 месеца, може да ти отговаря по-бързо на съобщенията. Хората романтизират колко шик е цялата история. Неделя сутрин, 9:30, откраднати си диадеми, една обица, използвали са стълбата за мебели, измъкнали са се с веспи. Не са с веспи, това си го измислих. Мисля, има някаква мистерия, има някакъв шик, има някаква класика в това нещо. Ох, ужас. Просто, наистина, супер смешно е. Видях 1000 поста, които казват, че този обир им се струва освежаващ. Хората казват, че е супер refreshing, защото бил простичък, никакви лазери, никакъв AI. Крадците са си работили с двете си ръце и в нашата ера това е голяма рядкост. И повтарям, много освежаващо. Сори, обаче, наистина много се смея на меметата и шегичките. Толкова силно обичам и мразя социалните мрежи, наистина. Толкова ми е забавно да си правя някакви анализчета на тези реакции. Толкова се радвам, че най-после 6 или 7 години след първите епизоди на Банда Шоу, най-после започнах наново да говоря за нещата, които са ми толкова интересни и вярвам, че са фактор във формирането на мнения, настроения, култура. Хора, ако видеята ми ви харесват, не пропускайте да се абонирате, да харесате, да натиснете камбанката за нотификации, защото все още нямаме точен ден и час, в който ще излизат видеята. А също така може да ме следвате и в Инстаграм. Няма да съжалявате, или ако съжалявате, ще ме отследвате. Така, когато толкова много хора ми писаха в Инстаграм, че искат да обсъдим грабежа в Лувъра, първо си казах, добре, какво толкова има да му обсъждаме информацията навсякъде. После затворих Инстаграм, отворих ТикТок и видях огромното количество шеги и се сетих за една тема, която ми е супер любопитна и за която съм си мислила от ужасно дълго време. И това е, меметата вече са начинът, по който гледаме света. Забелязвате ли, че меметата са начинът, по който вече получаваме новините? Информираме се за случващото чрез мемета, дали са под формата на клип, звук, дори едно емоджи носи повече контекст от това, което виждаш на пръв поглед. И разбира се, аз си търся обяснението на тези феномени, културни феномени. Мисля, че новините ни дават информация, меметата и шегите ни дават усещане. И в ерата на такова информационно пренасищане с новини, които в по-голямата си част са, честно казано, ужасни, стресиращи, е нормално да избираме усещането и самоиронията и хумора през сурово поднесената и най-вече несигурна реалност. Може да има и друга причина. Ако вие имате друго мнение по въпроса, наистина ще се радвам да го споделите в коментарите. Много искам коментарите да станат място за обсъждане на идеи и обогатяване на разговора. Обогатяване на разговора, може какви сложни неща. Докъде бях стигнала? Мисля си, че когато всичко е прекалено тежко, прекалено бързо или прекалено безнадежно, смехът е начин да си съхраниш психиката. Вместо да четем 15 параграфа как кафето, хляба и всичко си е вдигнало цената за 198 път този месец, ние просто виждаме някакво меме с надпис "Заплатата ми свършва повече от фри треила на Netflix". Примерно. И 20 000 човека са харесали това
нещо написано в интернет, това означава, че не си сам в този стръгъл, в тази трудност. И така някак ти става малко по-леко. Може би силата на меметата е в това, че превръщат тревожността в нещо споделено. Защото мисля, че когато всички се смеем на едно и също нещо, то вече не изглежда чак толкова страшно. Така си обяснявам аз нещата. И наистина доста впечатление ми прави как меметата са част и от сериозния разговор. Как реагираме на световни новини с мемета. Си мислех, че може да се разглеждат в няколко ъгъла. От една страна, меметата наистина носят чувство на споделеност. По-леко и по-забавно е. Нали? В крайна сметка нещата са толкова зле. Че освен да се самоиронизираме, какво друго ни остава? Някои думи са ми по-трудни. От друга страна обаче мисля, че е важно да си говорим за това, че са нещо като бързи заглавия. Разбираш посланието веднага, без обаче да имаш целият контекст. Разпространяват се светкавично, защото са забавни, но това също означава, че често пропускат важни детайли и дори могат да изопачават истината. Също така, друго, за което съм си мислила е, че ако превръщаме всяка сериозна тема в мим, ако реагираме на всяка сериозна тема с меме, което мисля, че в повечето случаи правим, не е ли опасно, че спираме да приемаме проблема сериозно? Не се ли получава едно някак неглижиране? Защото, например, ако някой политик, който е виновен за някакво деяние, отговори на обвинението с ужасна, чутовна глупост, това се превръща в меме и ние се смеем на мима, стоим зад компютъра, зад екран или whatever, шернали сме го и окей, изпълнили сме си гражданския дълг, присмяли сме се. Истината е, че да споделиш меме или да напишеш пост в социалната мрежа не е достатъчно силна и категорична гражданска позиция и малко за да се сягат нещата ни трябва повече. Третата гледна точка за меметата, която си мислех, е в контекста именно на политиката, че е много ключово, поне според мен, да се отбележи, че е много тънка границата какво е меме, какво е фалшифицирана снимка, която цели дезинформация. Бързо се сетих за този пример. Сещам се, когато дойде новия кмет и новият общински съвет преди 1 или 2 години с Борис Бонев в него. И покрай Коледа се въртеше едно меме, което представляваше снимка с много лошо качество, на която беше Борис Бонев и някаква коледна украса, която е в цветовете на LGBTQ. И отгоре имаше някакъв комичен надпис. И цялото нещо намекваше, че по идея на Борис коледната украса в София е в цветовете на LGBT. И коментарите и споделянията от по-консервативната част от хората бяха супер потресени и ядосани от информацията. Това ли е първото нещо, което ще направят пък за Коледа и така нататък. Те изобщо не се замисляха, че това е фалшив кадър, замаскиран всъщност като меме, това ми е идеята, но цели да уязви лицето на снимката пред по-консервативната аудитория. Какво искам да кажа? Че в политическия контекст меметата са начин за дезинформация. Аз споменах ли, че всъщност това изобщо никой не иска да бъде LGBTQ на цвят коледната украса на София. И че всъщност по този начин с нещо, което ти го пускат така лекичко като смешничко, може да се манипулира мнението ти. Не отиваш директно да ги настройваш, ти пускаш някаква тънка шега с тема, която е слабо място на част от обществото. Заливаш ги с някакви такива тъпи намеци и съдържания от всякакви рандъм странички във Фейсбук, тъй като има доста дигитално неграмотни хора, които не ги интересува, че картинката е 3 пиксела и надписът е с 10 правописни грешки в 5 думи и източникът на страницата е весели цитати за добро утро. Просто има хора, които ще си приемат информацията за напълно сериозна. Също така в политическия контекст меметата се правят, за да се карат и обиждат хората. И не е добре, ако не спорим с аргументи, а спорим с картинки и сарказъм. И вместо да се опитаме да разберем нещо, просто се надпреварваме кой ще направи по-жлъчен пост, кой ще събере повече харесвания и така аз виждам опасността, вместо да имаме истински политически разговор, имаме някакъв дигитален бой с гифчета. А как стигнахме до там? Може би политиците станаха скучни технократи, които говорят сухо, без чар, без вълнение, или защото социалните медии ни научиха, че трябва всичко да е за споделяния и за харесвания.
и хора, за това ни трябва дигитална грамотност. Да разпознаваш фалшивите новини, да си даваш сметка, че новина под формата на мим няма 100% достоверност. И няколко пъти в Twitter говорих използвах термина дигитална грамотност. Сцепиха ме от полиграфи. Наистина. Това съм инфлуенца. Просто най-бумърската шега на инфлуенсър да кажеш инфлуенца. Просто за мен глупави са хората, които отричат новото. Без значение дали ти харесва или не, светът се променя. И или се променяш с него, или поне опитваш да разбираш тези промени. И новите професии инфлуенсър. Значи инфлуенсъри вече имат колко години. Както и да е. За какво си говорихме? За меметата и кражбата. Само да ви кажа нещо, което научих от един много умен човек, който известно време аз чувствах мисля, че ми беше нещо като ментор. Наистина изключително интересен. Много хора го уважават в света на рекламата и интернет. Сега той е доста по-възрастен. И честно казано бих казала, че общуването с него ме направи още по-любопитна за такива теми. От него зная, че думата меме идва от гръцката има... От него зная, че думата меме идва от гръцката дума мимема, което означава нещо, което се имитира или подражание. Историята е такава, че един един биолог, Ричард Докинс, пише книгата си "Егоистичният ген" през 1976 година и търси начин да опише как идеите и културните модели се разпространяват между хората, подобно на това, както гените предават биологична информация. И той измисля думата меме, за да е близо до думата джин, на български ген. Както гените предават биологична информация, така меметата, мимовете предават културна. Тоест не само биологията еволюира чрез копиране и мутация, същото се случва и с културата. Песни, фрази, стилове, всичко това е меметично наследство. Когато интернет навлиза масово през 2000-та година, да кажем, думата меме се превръща в нарицателно за всяка шега, която се разпространява вирусно. И така идеята на Докинс оживява на практика. И показвам няколко примера от ранните години, така най-култовите мемета. Истината е, че темата е много дълга и мога да задълбая още по-назад във времето, но се притеснявам, че това видео ще стане прекалено дълго. И последно, сори, че съм такъв нърд, но аз съм нърд. Аз бях много зле по математика, между другото. И въпреки, че дядо ми е бил професор, изучил не знам колко випуска инженери, аз съм кръгла 0 по математика. Нещата са много зле. Но всички, които ни гледат. В меметиката съм супер добра. Значи, съществува такава наука, не се шегувам. Меметиката е област от знанието, която изучава как идеите, вярванията, културните явления се разпространяват между хората. По същия начин, това горе, което спомена, както гените се предават в биологията. Всъщност това, което искам да кажа е: внимавайте с меметата. Не вярвайте на всичко, което е смешно. Мислете критично и, разбира се, забавлявайте се на качествените мемета и добрите шеги. Аз се сцепих от смях на всичко за лувъра и бижутата. Въпреки, че реално е тъжно, че никога повече няма да можем да се любуваме и изучаваме нещо толкова ценно. Да, зная, че Шермин от Ергеното силено се опитва да ви убеди, че Ван Клиф гривните са най-ценното нещо на света. Не, хора, това са 2 гривни по 6-7 хиляди евро, чието реплики са в щанд във всеки мол. Откраднатите бижута обаче са безценни. Сред тях има брошки и диадеми, принадлежали на императрица Жозефина, която коя е? Точно така, Марбе, голямата любов на Наполеон I. И ако не се лъжа, има корона и брошка, със сигурност видях, че има брошка, на Евгения Дьо Монтихо, Южин, съпругата на Наполеон III. Кой е Наполеон III, Марбе? Точно така, племенникът на Наполеон I. Много добре. Защо отивам натам? Просто тя ми е един от любимите исторически женски образи, поради, сега ще кажете колко съм повърхностна, на пръв поглед доста повърхностна причина, че императрица Евгения, както казват на български, е абсолютен моден феномен на 19 век и е жената, която направи Париж световната столица на модата. Много преди Живанши, преди Вог Франция, преди Хейли Бибър, преди Карл Лагерфелд, Евгения Южин е определяла модата на цяла Европа и всяка рокля, всяка шапка, всяка прическа, която тя носи, веднага става тенденция. Жените в Лондон, в Виена, в Санкт Петербург копират стила й. Именно тя измисля
усеща концепцията за висша мода. И това става като открива един, ако не се лъжа, английски шивач, не му помня името, гига добър, работил е в Париж и благодарение на нея той става първият кутюри в историята. Тоест, имам предвид, създател на висша мода, Haute Couture. Той шие дрехи за нея, тя ги показва на официални събития и всички копират стила и както споменах. И да, така се ражда Haute Couture, висшата мода. Ако не е била тя и този и подход, сигурно френските модни къщи нямаше да са това, което са сега. Слушайте, още по-интересното е, че в средата на 19 век тя решава, че външният вид на императрицата трябва да е политическо оръжие. И ако Франция ще е велика, тя трябва да изглежда велика с коприна, диаманти и талия по-тънка от френската икономика след войната с Прусия или по-тънка от Ким Кардашиан в онази роклята с мокър ефект от Мет Галата, там тази Тери Мюдлер мисля, че беше роклята. Сещате ли се? Сещаш ли се? Не ми казвай, не се сещаш и за това. Много е интересно как фитчетата й, или поне на мен ми е много интересно как фитчетата и модните решения и аксесуарите й, включително тези откраднатите, не са били просто дрехи и бижута, а инструмент за политическа комуникация. Носили са политическо послание. Като си представим, че в 19 век няма телевизия, няма Инстаграм, няма пиар агенции, когато императрицата се появява публично някъде, всяка рокля би могла да бъде използвана като пресъобщение. Цветът, плътът, формата, всичко казва нещо. И Евгения го знае, Южин го знае. Ако иска да покаже близост на рода си, е носила по-семпли френски материи. Ако приема чужди посланици, диаманти и коприна от Лион, за да се демонстрира сила и лукс. Дали, в днешни дни някой би казал, че тя прави фешн диплома си, още тогава думата не е съществувала. И ми е изключително любопитно как е използвала луксът като пропаганда. Понеже режимът на Наполеон III, както Марбето не знае, е бил... Аз казах ли всъщност? Марбето е сладкото момче зад камерата, който е част от екипа. Да, така, понеже режимът на Наполеон III е бил доста крехък, да го наречем, хората не са били убедени, че империята е стабилна, но когато въпросната императрица се появява на бал в Лувъра с рокля за десетки хиляди франка и блестящи корони и бижута, това вече внушава, че всичко е под контрол. Нали? Вижте колко е красиво, няма как да има криза, нека всички да сме долу. И да, общо взето модата като икономическа и културна политика също е важен фактор. Евгения е знаела, че модата е и бизнес. И интересното е, че подкрепя френски такачи, занаячи, бижутери и в резултат на това Париж става център на текстилната модна индустрия. Всеки нейн тоалет е реклама за френската икономика, което е супер яко. Наполеон III е строял булеварди, а Евгения е строяла гардероб. Но, ако се замислим, и двамата продават една и съща идея, че Франция е модерна, подредена, блестяща, преуспяваща и модата се превръща в част от политическата машина. И последно само да довърша, че след падането на империята въпросната е изпратена в изгнание, но нейният стил остава. Париж вече е световната столица на модата и това не е случайност. Тя наистина направи модата нещо повече от дрехи. Направила я индустрия, култура, инструмент за влияние. Предполагам, не би било пресилено да се каже, че тя е причината модата да има столица, а столицата да има галерия на Аполон, пълна с бижута, които сега, нали, някой реши да ги вземе със себе си и да ги направи на парчета. Какво друго да ви кажа? Да, последно, когато империята пада през коя година, точно така Марбе 1870, хората си спомнят за нейните бижута, не нейната политика, което е тъжното. И започват да казват, докато ние гладувахме, тя си сменяше роклите 3 пъти на ден, бижутата, това, онова. Доста иронично. Тоест, това, което понякога, когато някога е символизирало величие, накрая се превръща в символ на упадък. Малко като да си инфлуенсър по време на финансова криза. Аз много вярвам в силата на дрехите. Обичам модата като начин за комуникация, начин за себеизразяване. Не като начин да кажа, виж ми логото, аз съм топ газарка, тези гривни Ван Клиф, никой няма като тях. Също мисля, че и нашите политици имат нужда да се стараят малко повече. Много ми е тъжно, че липсва така отношение, липсва елегантност. Да, туалетчето на Киселова, госпожа Киселова,
Не зная какво да кажа за него, но се въртеше като мим в треци, в разни социални мрежи. Така, приятели, някъде между политиката и фитнеса се случи най-голямото модно събитие в България онази седмица – анцугът на председателя на Народното събрание Наталия Киселова в парламента. Наталия, и аз съм уморена. И аз съм уморена от глупостите в политиката, от всичко. Разбирам те. Разбирам защо след като си облякла сакото, си казала: не мога повече, не мога да се занимавам повече и си сложила мекия и удобен анцуг. Значи горе власт, долу уикенд. И тук идва въпросът: защо ни пука как се обличат политиците ни? Защото хора, дрехите са символ. Те говорят преди ти да си проговори. Когато председател на парламента влиза в зала като за тренировка, влиза в Народното събрание като за тренировка, това е визията на човек, който очевидно е решил, че авторитетът вече не идва от костюма, а от това колко удобно може да се разположиш в креслото на институцията или на властта. И вайбът в Народното събрание е: работя, ама не се напрягам. Така че когато институциите изглеждат като фитнес, решенията звучат като: айде, карай да върви, все тая, всичко е все тая. И честно казано е супер тъпо. Модата винаги е била форма на дисциплина. Тя изисква стойка, отношение, самоуважение, не анцуг и голи глезени. Sorry, not sorry. Добре, чакайте само малко да видя какво друго си бяхте поръчали. Уволнението на Венета Райкова и мнимия болничен, последното ревю на Victoria's Secret и отражението на целия бранд за поп-културата. Обожавам тази тема. В края на 90-те и началото на 2000-та година Victoria's Secret Fashion Show беше едно от най-големите модни събития на планетата. Ангели с крила, поп-звезди на сцената, искри, пера, блясък. Буквално олимпиадата на бельото. И то не просто представяше бельо, то продаваше фантазия. Фантазия на съвършено тяло, за увереност, за блясък, за сексапил, който е едновременно така недостижим и много желан. И по това време това беше визията за успеха. Моделите, т.е. ангелите, бяха върхът на модната иерархия. Медиите ги превръщаха в икони. Всяка година ново крило означава, някое момиче получава нови крила. Това е нов рекорд, нова звезда. Момичетата по света си казваха: искам да изглеждам като тях. Тоест, шоуто влияеше директно върху женските представи за красота, увереност и стойност, може би. Не върху всички, разбира се. Обаче всички ние виждаме как обществото се променя. Неща, които бяха окей през 90-те и 2000-та година, вече са неприемливи. И се получи така, че идеалът за красота, който Victoria's Secret поддържаше, висок, слаб, така почти абсолютно съвършена, невъзможно съвършена, започна да се възприема от някои хора, казвам, като ограничаваща, не като вдъхновяващ. Поколението, израснало с ангелите, порасна и жените започнаха да питат, някои жени, защо трябва да изглеждам така, за да съм красива? Къде са различните тела, цветове, истории? И когато през 2018 година директорът на маркетинга на Victoria's Secret каза, че нещо от сорта на, че пълничките модели и трансжените не пасват на фантазията, обществото буквално избухва. Някаква част от обществото се скандализира. Феминизмът, боди позитив движението и неговите медии изместиха фокуса от това да бъдеш желана към това да бъдеш себе си. Нещо от този сорт. И тук някъде Victoria's Secret изгуби ролята си на културен герой, който се превърна в антипример. Ако не е прекалено драматично да кажа така, но ако ме следвате и разбирате, знаете, че не обичам да се правя на нещо, което не съм, не обичам перформатив снимки, не обичам съдържание, което снимаме как правя нещо, което е готино, но принципно не е част от ежедневието ми, просто е много естетик. Искам да си позволяваме да сме повече себе си. Обичам естественото съдържание, истинското съдържание. Знам, че не всичко винаги е много красиво и много чисто и не винаги си clean girl естетик. Но за мен Victoria's Secret е, не зная дали е единственото, но в момента не се сещам за друго събитие, за което съм окей жените да са супер изваяни и перфектни и нереални. Ясно е, че няма как всички да изглеждаме така. Ясно е, че не е и нужно. Участничките там, начин по който изглеждат е плод на воля, на много усилия и късмет да си се родила с подходящите гени. На мен ми харесваше идеята за тези ангели. Винаги след като излезе шоуто си казах: леле, искам я да изглеждам така, може да пробвам да видя какво мога да направя. Не съм се комплексирала, по-скоро се мотивирах.
Така да е, както казахме, културата се промени и обществото някак си поиска нова дефиниция на какво е секси. След 2020 година шоуто се опита да се прероди, нови модели, повече разнообразие, повече реалност, но магията някак си не беше същата, защото фантазията вече не продаваше по същият начин. Преди ангелите бяха върхът на идеала. Днес TikTok инфлуенсъри и модели от различни култури, размери и идентичности пренаписват правилата, което не е лошо, просто е различно. Сексапилът вече не е да приличаш на ангел, а да изглеждаш като себе си, което е супер, но това никога не е била идеята на Victoria's Secret и затова сега на тях им е толкова трудно да се адаптират. Силата не е в тялото, а в разказа зад него. Това е някакси новото мото. И Victoria's Secret се опитва да говори на този нов език и просто обаче нещо не се получава. Victoria's Secret загуби ореола си, да го наречем, но спечели нова роля, да ни напомня как културата се мени. Може би някаква гледна точка може да е това, че Victoria's Secret е хроника на еволюцията на женствеността, от идеала, който се продава, към идентичността, която се разбира и се припознава. Нещо по-естествено. Като си говорим за много яки жени, миналата седмица бях една от водещите на церемонията 20 години жена на годината от списание Грация. Освен, че имаше много готини хора, много смислени жени. Друго, какво правих миналата седмица? Имах малко сблъсък с ергенки отново. Ако ме следвате внимателно в социалните мрежи, знаете, че много обичам да вадя някакви общо човешки по-житейски теми от нещата, които се случват в реалити форматът Ергенът. По-скоро успявам от жълтото да извадя нещо друго, което има малко по-така мащабен и фундаментален смисъл. И да, аз се включвам в дискусии доста честно, освен често. Съм доста търся думата на български, на английски opinionated. Тоест имам мнения по много теми и ги изразявам. Много публични личности не биха го направили, защото не искат да поляризират мненията за себе си. Само че аз го правя. Интересно ми е, забавно ми е, приятно ми е. Позволявам си да правя и по-сериозни критики, но истината, че аз никога не обиждам с епитети, никога не го правя по грозен начин. Мога да срина някого с сарказъм и ирония, в това наистина съм добра, но общо взето наистина смятам, че не критикувам хора, ако нямам аргументация за това. Причината да критикувам е, че просто много ме е страх, че пошлостта и агресията и лошото поведение и невъзпитаното поведение, тази дивост някакси, много диви са станали хората едни към друг, агресивни един към друг. И много ме е страх, че това ще се превърне в норма. Не е нещо, което е странно. И ако ние не го посочваме с пръст, ако не сме шумни и критични към такъв тип поведение, няма да завършат добре нещата. Аз нямам какво да кажа за двата трагични случаи, в които деца се убиват. Няма какво да се каже. То е ясно какво е. И не мисля, че едно реалити или един филм или едно нещо е причината. Причините са изключително много и много комплексни, но никога не трябва да забравяме, че всеки един от нас, когато види нещо нередно, трябва да го посочва, защото ако си замълчаваме, то се превръща в норма. И понеже аз не си мълча и понеже в реалити предаванията карват тип хора, които ти трябва да си с такова свръхвисоко самочувствие, трябва да си супер саси, трябва да си супер спайси, трябва да си такъв, който много ти знае устата и можеш да отвърнеш на всеки. И на тези хора не им харесва, когато получат критика, въпреки че тя е доста подплатена и аргументирана. Аз знам, да те критикуват не е приятно, но пък съм така еволюирала, че ако ме критикуваш за нещо, което има смисъл и съм в грешка, винаги ще го помисля и ще си кажа, знаеш ли какво, всъщност ти си права в това нещо. А хората, с които аз имах честа миналата седмица да си разменя някакви реплики, не са хора, които са способни на саморефлексия. Не знам дали има такава дума рефлексия. Не са способни да погледнат навътре в себе си или да се погледнат от някъде от по-високо и да оценят ситуацията си, отношението си, думите, които използват, дали пък в тази ситуация били под напрежение, са били прекалено груби. И може би за някой, за когото изречение с по-досказуемо и глагол и по-дълго от един ред и могат да звучат като философстване. Аз съм
съм окей да съм философ, честно казано. Ако мога да го подплатя. Също така повдигна се любопитната тема дали телевизията трябва да образова. Всъщност това, което аз съм учила в моето висше образование в Англия, за как е създадена BBC, телевизията изобщо как е създадена. Създадена е с 3 основни цели. Да информира, да образова и да забавлява. Това са така наречените Rhythm Principles, на български принципите на Рейт. Трите основни идеи, върху които е създадена, както казах, изградена BBC, британската обществена медия, и идват логично от името на първия генерален директор Сън Джон Рейт, който вярва, че медиите трябва да служат на обществото, а не само да забавляват и да печелят пари. И, вижте сега, ако трябва да разсъждавам върху тях в контекста на Ерген от Любов в рая, нещата биха изглеждали ето така, да кажем. Според първия принцип, медиите трябва да информират обществото, да ни държат в час с реалността и да кажем, че Ергенът ни информира до някъде. Научаваме, например, колко дълго издържа гримът в 40 градусова жега, или че някои хора могат да кажат обичам те след 3 рози и 2 чаши вино. Даже няма и 3 рози. Не знам от колко години не е имало как се каже, коктейл на розата. Както и да е. Церемония на розата се казва, да. Но извън това, реалната информация е малко като искреността на участниците. Трудна за намиране. Според едно проучване на Harvard Business Review, реалити форматите често създават илюзия за автентичност. Лично аз искрено се надявам хората, които гледаме, да не са автентични, ами да са някакви супер пресилени версии на себе си, чувствата и емоциите си, защото ако наистина са такива, каквито ги виждаме, не са добре нещата. Но като цяло смятам, че вече повечето зрители също знаят, че сценаристите и монтажът контролират около 80% от възприеманата емоция на зрителя. Не говоря конкретно за това предаване, говоря по принцип scripted reality. Тоест това не е реалност, това е емоционален монтаж с бюджет за шампанско и луканка. Така, вторият принцип на Рейт – образованието. Тук звучи почти иронично, но ако се постараем, може би Ергенът може да ни научи на някои неща. Как да разпознаем токсични модели на поведение за под 3 епизода? Какво е газлайтинг в прайм тайм? Колко езика говори Шермин? Как изглежда газлайтинг в прайм тайм? И колко е важно да има стратегическа усмивка, когато има камери? Любопитно е, че психологически изследвания, например на университета в Амстердам от 2021 година, показва, че хората, които гледат реалити формати, често използват героите като огледало, несъзнателно сравняват собствените си емоции и връзки. Което не съм толкова убедена дали е вярно за българската аудитория, защото аз участвам в дискусии в социалната мрежа Threads, виждам какво казват хората и по-скоро там се вади общо човешката тема. Не ми е направило такова впечатление да се коментира на база лични преживявания. Парадоксално, но Ергенът може наистина да има образователен ефект, просто в стил какво да не правим на първа среща. И третото правило – да забавлява. И мисията мисля, че е изпълнена и преизпълнена. Тук няма спор, Ергенът забавлява. То е телевизионна драма с елементи на сапунен сериал, Big Brother, съдби на кръстопът и София ден и нощ. Последния епизод бе излъчен един скандал, който, ако си човек, който се забавлява, когато други хора си крещят и се излагат, сигурно си бил презадоволен. Но пък в същия този скандал, в седмицата на трагичния случай с наръганото с нож дете от дете, една от участничките казва ми, хайде вземете по един нож направо или нещо в този контекст. Не може всичко да минава. И тук идва въпросът на Рейт. Когато една медия забавлява, но не информира или образова, служи ли тя още на обществото? И може би отговорът е да, ако обществото просто има нужда да си почине. Обаче пък е много по-сложно, ако това се превръща в основен медиен пейзаж без никакви граници, никаква цензура и започваме да живеем в реалити шоу без сценаристи, но с последствия. Има значение, че кълнеш и нареждаш като абсолютна грубянка друга жена в национален ефир. Не казвам, че ти си причината някое момиче после да отиде в училище, да хване за косата своя съученичка, докато другите й съученички снимат и да я накара да й целува обувките. Но колко често виждаме, че такива неща се случват. И истината е, че ние, всеки един от нас с неговото поведение е част от решението или е част от проблема. За финал искам да кажа, че ви благодаря, че сте изгледали цялото видео. Ако споделите, харесате или се абонирате, също ще е много дълбоко оценено. Да, има значение какво четем, има значение каква музика слушаме. Не е задължително винаги да е нещо най-аристократичното или най-арт нещото, но в крайна сметка ние сме нещата, които четем, ние сме музиката, която слушаме, ние сме думите, които използваме. Нека да сме готини. Бай! Винаги финалът ми е малко неловко. Кът!